περάσουμε την γνωμοσύνη μας προς την ελληνική πλευρά, συγκεκριμένα προς την αποδιεύθυνση καταπολέμησης βίας στους αθλητικούς χώρους και τις ελληνικές αρχές. Και по-специално на дело за борбата с футболното хулиганство, за добре свършената работа и за положителния развой по нашия случай. Γιατί σε αποτελεσματικές αυτές ενέργειες, στις οποίες έχουν προβεί όλους τους τελευταίους μήνες. Наистина вярваме в гръцкото правосъдие и имаме надежда, че истината ще бъде на първо място, ще възтържествува и повече няма да се повтарят такива нелепи инциденти в тази страна. Вярваме в правосъдието и искаме да изразим благодарности към добре свършената работа. Ехме аполито обистосени прости елинки теосини. Пистевам оти са изтемности на економица теосинис ке остолкото сме стерен на финалянсия нитхе ке на етим ке иполите са тетникс кине на потрапун, перепер, тетхи зелофоникес епитесис.